тежка цигания. Тежка цигания. А цепнах то бошка. Чести ти на ден, бабо. Окей. Аре, аре да влизаме. Топа, почна да реди. Бачи, компютъра се загря. А, не, не загря. Май. Компютъра ми издържа такива, такива игри. Това е слаба за, ами, за мене. Много добре. Примерно, искам да комбинирам някакви други оръжия. Примерно, а, помпа. Ще правя щитавия дабл помп. Къде падаме? Къде падаме? Риск. Риски, окей. Окей, аз идвам при... Окей, аз... Цецо, аз идвам... Аз идвам в риски, аз идвам в риски. Я си идвам в риски. Идвай. Не. Аб, направо се набелязваме на синя повече. Сори, мотори, моя. Човек, в кощата. Не. В къщата? Какво има в къщата? Не. А, капания ще ми слага това. О, дабл пън! Добре, Митко, какво правиш там? Кажи ми, какво правиш там? Убих един. Ами ти идваш, но ние умряхме вече. Жив съм, бе! Той само седи там и ни мърда. Ти ще кажеш. О, брат, идват. А, размърда са. Мен се ще го убият. Не знам защо. Така ти мисля, защото има новия шотгън, пак са двама отгоре. Чакай, дай да... Опа! Фагуе! Ама поне направих не... Поне направих нещо. С кара, бе! С кара! Вади с кара! Би! Би! Млати! Браво! В него е ламата! Ех, значи... Айде, кило вече не е твой. Айде. Айде навън. Те поизлезах. Добре дошли в... Добре, добре дошли... Добре дошли в... Тихо малко, тихо, тихо малко. Добре дошли във втори епизод. Да, бе. Аре. Да гетавай. Да гетавай, давай. Давай да гетавай. Без
изрудил да ги това и тоя мод. Кефи ми обаче малко е труден за игра. Лично за мен. Тука съм бе! Жив съм бе! Къде го видя бе? О, божки, аз си мисля... Да, новото оръжие. Не, оръжие. Не, оръжие, бе. Бомба. Не, оръжие, айте ме. Не, бомба, нито оръжие. Не, аксесуар, аксесуар. Не, аксесуар, бе, брат, о, боже, ти не. Те го нарича хема. Сега аз избирам падането. Аз избирам сега. Аз си избирам. Добре, айде къде отивате? В Дъсти ли? Да. Добре. И аз идвам в Дъсти, обаче другата игра аз избирам. Не, аз се съгласих на вашето избиране. Пе-де-бе-де-се! Значи как го... Ох, божке, как го нацепих. Яко... О, не, но кръв го оставих! Окей, хора, тук мисля да приключвам. Айде, бай-бай.